В сравнение с първата контрола миналата сряда срещу миньор, старши треньорът Стоян Коцев бе направил две промени в стартовите 11. Той пусна като титуляр Григор Стойчевски на мястото на Емил Шаламанов, а вместо контузения Митко Кръстев започна Димчо Ръждев. Именно Ръждев кара първите два гола през първото полувреме в 5-та и 26-та минута, станали по идентичен начин след перфектни пасове на централния нападател Иван Редовски. Самият Иван Редовски също не пропусна да се разпише. Това стана в средата на второто полувреме, когато реализира дуспа, отсъдена за игра с ръка на защитник на Врачани. Крайното 4-0 оформи най-младия представител на ботевградската футболна фамилия Романски, Христо. Младокът вкара с хубав удар в 85-та минута. За разлика от контролата с миньор Перник, в която нашите победиха с 2-0, Кано използва повече футболисти. Все още обаче е рано да бъде оформен окончателния състав, ще се чакат и следващите контроли. Третата е в сряда в Плевен срещу Спартак.